Софийська мітрополія, православна телевізія, єпархійський клас. Крещаю, штося тебе, Господи, Троїческое явися поклонение, родителе вогласи тебе, споваше тебе, возлюблена годя сина именуя. И догиде головине, Звество ваше, словесе утверждение, явлеся, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе. Боюда не крещаю, штося Тебе, Господи, Троїческое явися поклонение, родителе во време власти. Дойде Иисус от Назарет Галилейски и се кръсти от Йоан в река Йордан. И когато излизаше от водата, веднага видя да се разтварят небесата, и духът като гълъб да слиза върху него. И глас биде от небесата: Ти си моят син възлюбен, в когото е моето благоволение. Сам ти, човеколюбиви царю, и сега дойди чрез слизането на Светия Твой Дух и освети тази вода. Сам ти, човеколюбиви царю, и сега дойди при Твоите... Честит и благословен Йорданов ден на всички. Поздравявам ви всесърдечно от името на Негово Светейшество Софийския митрополит и български патриарх Неофит и желая на всички Божието благословение да бъде върху вас и вашите семейства, върху нашия град и нашата родина. Нека всички, които днес имат имен ден, Бог да ги благослови и да наспори на всички дните със здраве, благословение, мир, единство и любов. Ти Бог, віде голубине,
Софийска митрополия, брат.